Здравейте, почитаеми зрители на телевизия Дарц. Започва следващото издание на предаването на Чаша вино, но аз съм без вино. Това издание на предаването ще бъде поклон към големия човек, големия приятел на телевизия Дарц, големия актьор и певец Николай Кинчев, който ни напусна през изминалата седмица. Оставил десетки роли в киното и в телевизията, в театъра, запомнен като емблемата на Благоевградския театър, емблемата на Благоевград. Оставил топли спомени в сърцата на всеки един от нас, с широката си усмивка, с добрините, с голямото си топло човешко сърце. Николай Кинчев ще остане завинаги сред нас. С всичко, което е сътворил и с всички спомени, които ние пазим за него, в разговорите ни и в това, което е запечатала лентата. В това издание на предаването на Чаша вино ще видите повторение от нашия разговор на Чаша вино по телевизия Дарц от миналата година. И така ще гледаме повторение на Чаша вино с Николай Кинчев. Здравейте, почитаеми зрители на телевизия Дарц и предаването на Чаша вино. Тази среща, която предстои на Чаша вино, е много специална за мен, защото срещата е с един човек, който аз много обичам. И това е актьорът Николай Кинчев, който за мен е специален човек, защото ми е роднина. Признавам си, че сега ще си направим едно роднинско предаване, защото сме на Чаша вино. Чаша вино е предаването, в което си говорим с хората от средите на изкуството, културата. Си говорим чисто откровенно за живота, за нещата, които ги вдъхновяват, за нещата, които им носят радост или пък ги натъжават. Аз знам за Николай Кинчев много неща. Не знам какво вие не знаете, за да го попитам с нещо, което на вас би било интересно. Но съм убедена, че всяка среща с Николай Кинчев е интересна, защото той е много колоритна личност. Познавате го като актьор, десетки роли в театъра, десетки роли в киното, телевизионни сериали. Познавате го като водещ на много събития, било то или патриотични, или така шоу-програми за забавление. Познавате го като певец, направил е няколко наистина тотални хита, които като запее всички пеят с него. Така че Николай Кинчев е познат на широката аудитория, на широката публика и наистина не знам какво повече бихме могли да разкажем за него, макар че всеки един ден може би един така човек като него получава нови и нови уроци от живота и е интересно да ги разберем и ние. Следващата седмица започва театралния фестивал в Благоевград, един невероятен празник на изкуството. Преди години този фестивал се наричаше точно така празник, наричаха се театрални празници. Сега се наричат по по-особен начин Тарарабумбия, но отново са празник на изкуствата. Този път е театър на, може би, абсурдния театър или младия театър или иновативния, различния театър. За това сега ще говорим и с Николай Кинчев. Но най-напред, на здраве, Николай. На здраве, Родо. И така, от няколко пъти все го каним Николай Кинчев на Чаша вино предаването. Ела, той е мър. Как така, нали сме родина, ще кажат породнински, породнински. Но ето сега, сбъдна ми се желанието в предаването на Чаша вино да ми гостува Николай Кинчев. А ти толкова много неща каза за мен, че аз вече се чувствам излишен в това предаване, освен да споделя още една глътка вино с теб. Напук на всички въздържатели. Отпиваме вино и ако искаш първо да отидем към Ураново. Искаш ли? Давай, разхождай аз. Ураново е мястото, което донесе ли ти успокоение, донесе ли ти по някакъв начин така, намери ли пристан на този вечно търсещ дух, лутащ се между различните роли, между
различните изкуства дори. Аз не знам дали точно зададен въпроса донесе ли ти, а той ми донася непрекъснато. Още от... Спомням си кандидат студентските изпити, което беше много давна, че преди да отиде на решаващия трети кръг, някак си се качих на едно муле, имаше Елка, татко, и обиколих целия клопар, всичките места, където ми е минало детството, и там отгоре на гърба на това животно си казвах материалите, които трябваше да произнеса следващия ден на сцената в Витис, тогава се казваше Витис, не надвис, както и сега. И не знам, аз не съм суеверен човек, но имам чувството, че тази репетиция, която направих на гърба на това муле, препускайки нагоре по, като конника без глава по прерията, Оранската прерия, ми донесе някакво вътрешно, така, даде ми някаква вътрешна сила и може би това ми помогна да се представя добре на кандидат студентския изпит. Та като говорим за Ураново, винаги когато имам по-отговорни и по-тежки роли, има един миг някакси като ритуал се получава, че имам нужда да отида там, на този двор, на това място, да погледна къде ми е минало детството, където познавам всяко изворче, всяка пътека. И като се връщам там, получавам онази духовна енергия, която ми е необходима вечерта, когато изляза пред Негово Величество зрителя. Това е Ураново за мен, като изключим другите прозаични неща, които там съм се родил, там съм израсъл и първо мляко се засукал. И така, всеки си има родно местенце, където сигурно го тегли и го привлича и е някакси съкровенно и важно за него. За мене това е старата къща на Ураново, макар че не искам много да го преекспонирам това нещо. Прилисате още от първия път във Витис. Да, стават грешки. Добре. Тогава всъщност не е било лесно да се влезе в Висшия институт за театрално изкуство. Много кандидати, много сериозно сито. Единственото нещо, което помня тогава, че приеха 32 души, а кандидатите бяха 3000 и не знам колко. 3200 или нещо. И със всеки изминат кръг се отсяваше. И за мен е необяснимо как се промъкнах през това сито, през тази стърга. Близките ми хора там в прословутото Ураново ми казваха: къде си тръгнал, кой ще вземе тебе, кой те познава. Но някакво вътрешно чувство, някакъв вътрешен порив, жажда за истина, да кажа истина, тогава много, по това време много малко истини можеха да се кажат открито. И аз някак си изхитрувах и си помислих, че истината може да се каже от сцената, макар и с думите на автора, без никой да ти направи забележка или да те порицае за това. И може би не толкова, като слушам млади актьори сега, като слушам някои мои колеги, ги е привличало светлината на прожекторите, така вътрешната суета да се покажеш пред хората, като че ли преобладаващо за мен беше жаждата да кажа някаква истина, защото ни беше отнето правото да казваме открито истината. Всички истини се казваха някак си тихо мълком, шушо мушо. Не беше да излезеш и да кажеш това, което мислиш и това, в което вярваш и това, което чувстваш. Не ставаше. Такъв ни беше живота, но човек в крайна сметка не може да се откаже от младостта си, да отрече младостта си. Такива беха правилата на тогавашния строй. И човек трябваше да намери начин да си
открие трибуната, откъдето да каже своята истина. Моята трибуна се оказа сцената. Ако тогава не те бяха приели във Витис, какво щеш да правиш сега? Не знам, много пъти са ми задавали този въпрос. За мен е немислимо да не бъда там. Така че никога не съм си мислил какво щях да правя, ако не бях прият в театралната академия. Колкото и странно да звучи, минавало ми през ум, че мога да стана поп. Духовната семинария ме привличаше по някакъв начин. А и след като навлязох в така по-зряла възраст и като започнаха да връщат тия празници църковните, оказа се, че на черквата в Горно Ораново има поп на името Кимчев. Това и ти даже не го знаеш. Да, аз много смело казах, че знам всичко за Николай Кимчев, а сега наистина не разбирам. Никога не казвай всичко, защото винаги имам да бъдеш изненада. Така че някъде в далечните предци ние сме имали такъв духовен човек в нашето родословно дърво и без да съм го знаел това, някак си мислех, че ако не ме приемат в Витис, ще отида и ще кандидатствам в духовната семинария. Значи, някакси духовното си ме е тегливо още от малък и това вероятно идва от средата, в която съм расъл, защото нямаше празниците в България, както знаем, са доста и нямаше празник, в който в нашата къща да не се пее, да не се... Веселбата беше на много голяма почит и това пеене явно е дало отражение и в моята така... В моето формиране като личност и така духовното начало, когато съм слушал приказки за това, че татко като е пял и не е имало ток и е горяла едно газениче там на стената, вечерно време, когато са правили слуги, когато са правили, той беше един първите, но и като е пел и като дигне много високо някой тон на дадена песен и газеничето гасне от детонацията на въздуха, който той възпроизвежда като сила на звука. И тия неща, детството обикновено всичко се корени в детството. Там човек попива най-много неща открива и му се иска да прилича на тези неща, може би. И това ме е насочило в този коловоз в търсене на духовния смисъл на земното ни съществуване. Успя ли да кажеш от сцената това, което ти мислиш за света, за живота? Не. Не изцяло. Все още има какво да се каже, макар че сега времената са други и макар че хората, които се занимават със словото, казват, че няма свобода на словото, аз не съм много съгласен, защото те явно не помнят онези времена, когато нямаше свобода на словото. Сега има малко, мен ми се струва, свободия на словото и всеки си приказва, за да не употребя думата плещи, каквото му падне и каквото си мисли, без да се подбират изразните средства и изразите, с които се приказват тези неща, които... За съжаление и медиите много, много така активно ги ретранслират. Но човек, докато е жив, мисля, че все остава нещо, което има недоизказано, има неупражнено като желание да изразиш всичко, което стои в тебе самия. Никога няма да забравя... Баща ми почина на 90 години и когато си ходих на тая прословута стара къща, като му изрязвах ногтите на ръцете,
откъде ми дойде на ума, викам, татко, ти влюбвал ли си се някога? Настъпи една титанична пауза, в която ми се стори, че е цял век. Едно мълчание. И някъде към петия пръс той ми отговори, вика, не знам. Но знам, вика, едно. Какво бе знаеш? Ами, вика, аз съм на 90 години и знам, че смъртта е любов. Бях като ударен с мокър парцел по главата. Не можах да реагирам. Мене, вика, не ме е страх от смъртта, мене ме е страх от студеното. И живота така се претъркули, че той умря в снега. От това, от което го беше стори. Защо го казвам това? Казвам го, че пак човек и на 90 години стига до определени прозрения, но все още и още има какво да каже на този бял свят, докато го обитава. И така. Тук се пие, Кимчев. Да. Сега с тези думи. Да. За любовта. И може би за да потиснем страховете си. Вярваш ли, че когато ги изразяваме гласно, когато не ги потискаме, ги привличаме страховете? Като не ги потискаме и ги привличаме? Да, дали? В смисъл, не. Когато им даваме така да избояват вътре в нас. Страховете? Да, страховете. Значи, по принцип, няма живо същество, което да не се страхува. И змията се страхува, като особено от човека. Не знам, като потискаш страховете си, дали не предизвикваш нещата да ти се случват. А когато ги освободиш от себе си, когато ги изкажеш, когато ги споделиш страховете си, като ми се струва, че те напускат и не те спохождат. Такова е моето усещане, не знам. Не бива да се, от моя гледна точка, не бива да се спотайват страховете, да го мислиш, пък да не го кажеш, дали да го кажа, дали да не го кажа. Достатъчно дълго сме живяли, имам предвид себе си, и сме били потискани да не казваме. Страха е бил зареждан с това, че ако го кажеш нещото, което го мислиш, ще те сполети нещо кофти. А когато го изхвърлиш от себе си, тогава ми се струва, че е по-добре и някак си ти олеква на душата, на съзнанието, на всичко, което си ти като човек. Има логика в това, което казваш, вярвам ти. Питам те за тези неща, защото мисля, че актьорите са мъдри хора. Толкова много роли. Да, съвсем сериозно, толкова текстове са минали през теб. Искаш, не искаш, ти ги наизостяваш, приемаш, след което, за да ги предадеш на публиката, те трябва да минат през тебе, което означава, че си ги осмислял, което означава, че си ги преживял по някакъв начин. Това е мъдростта на времената, не само на едно време. Ти си играл от Шекспир до, може би, днешни съвременни автори. Така че всички тези текстове са дали отражение върху твоето мислене и аз не мога да се съмнявам в мъдрости, до които си достигнал. Театърът имаше изключително влияние преди години. Аз съдя по себе си и по хората от моето поколение. Ние сме така едно междинно поколение между тези два строя, за които сега става дума в нашия разговор.
Днес театърът изглежда ли по различен начин? Ето в Благоевград през седмицата започва фестивал Тарарабумбия. Първоначално някой като чуе Тарарабумбия, му звучи едва ли не като цирково наименование. Нищо лошо, нали, за цирка. Цирка е едно прекрасно изкуство. Но всъщност това е част от представление на пиеса на Чехов, нали? Тази Тарарабумбия. Нали така? Не знам дали... Семка от него, или? Не знам дали Чехов е писал Тарарабумбия. Не съм чел такова нещо от Чехов, но мисля, че той е колаж от имена, съвременни имена, които личности, които ние ги познаваме. Но за текстовете и за мъдростта ставаше дума. Значи, човешкият организъм е устроен така, че той колкото неща научава, ако всичко се складира в паметта, рискува да изключи шалтера, да гръмне. Това е едно от гениалните неща, които човека притежава, е да може и да забравя. Къса памет, нали? Не къса памет, да може да забравя, за да получава нова информация, но при всички случаи нещото, което си съпреживял, то ферментира в твоята химия вътре, в твоя организъм и остава следи, които не са непременно на изустен текст, а са някакви послания, които си стоят в подсъзнанието и в определени случаи ти вършат работа. Както казваше един мой преподавател, ако искаш добре да си изградиш ролята, трябва да си научиш текста, да забравиш, че си го научил и когато го произнасяш, да го произнасяш ти. Все едно е твой. Тогава шансовете да превъплатиш ролята са много големи. И точно този процес на изустяване, да го забравиш, че го знаеш на изуст, точно там се корени и там се провират тези неща, които остават за цял живот в съзнанието и обогатяват човешката природа, актьорската природа. Сега ти преди малко каза, че актьорите са мъдри ли каза? Какво каза? Да, аз мисля, хора. Че не са много мъдри, а са доста лекомислени и слава Богу, защото ако са много мъдри, няма да са актьори. Мъдреците имат други професии, макар че мъдреца, това не е професия, това е дадине. Или го имаш, или го нямаш. И да се върнем сега към Тарарабумбия. Прекрасно е това, че в Благоевград сега аз изпитвам известно чувство на ревност, няма да го скрия, че този фестивал се провеждаше под егидата на театъра преди години. Самия аз съм бил неколкократно директор на този фестивал, самия аз съм участвал в селекциите, самия аз съм от първото му основаване театрални празници по времето на господин Цолов, светла му памет. Това е преди 30 години, може би. И сега от 5-6 години вече общината е така, като титуляр, който под нейна егида. Но това няма кой знае какво значение. Има значение, че в града Благоевград се провежда това театрално събитие. Защото преди няколко години, когато започнаха да се правят в Банско се прави фестивал, в Разлог се прави театрален фестивал, и аз изпитах дива ревност, как може там да се прави, а тук ние какво правиме? Културна столица се превърна Банско, превърна се и Разлог, такава театрална културна столица. Познавам десетки хора от Благоевград, се качват на колите, да, отиват там, да. И отиват да гледат представления. Слава Богу, това вече отмина и че и аз съм така вътрешно радостен, че в Благоевград имах известни претенции относно предишните селекции, защото публиката в Благоевград, както споменах преди малко, още преди 30 години е станала капризна публика.
тя отбира много добре кое е стойностно и кое не е стойностно. И когато дойдат представления с две маси и два стола, с една маса, два стола и два паравана в зала Яворов, от популярни имена от телевизията и изиграят едно така лекичко представление, малко бедро, малко гърди, малко смешки, малко такова, публиката си излиза неудовлетворена. Макар че дава 10 лева за билет, а на Благоевградския театър, който е 5 лева билета, не дават 5 лева, защото е като, тия нашите ние си ги знаем, викаме, ние ще ги гледаме тук след един месец, те ще си го играят тук, ние ще си ги видим, а тия идват един път в годината, трябва да сега да ги видим, защото нали, ги познаваме от телевизор. Телевизията се оказва, аз на телевизора му викам агресор в къщата, защото той, голямо чудо е това телевизията и прави хем тя самата като начин на въздействие е чудо, хем прави чудеса. Значи, ако не те видят на телевизора, ти си световно неизвестен и никой няма да се затича да те види, но като те видят на телевизора, чай да го видим сега на живо, какво представлява тоя, дето ни се прави там на големец на екрана. Хубаво е, че има този фестивал Тарарабумбия. Виждам, че селекцията сега е много по-смислена, много по-ценни представления, да не ги изброявам, всички програма има, който се интересува, ще види. Виждам, че се продават активно билети за представленията. Самия, аз ако не съм на турне, ще се опитам да гледам всичко, което мине, защото не съм сигурен дали старата приказка кучето от гледане не е станало касапин, но актьорът, като гледа свои колеги, като гледа други представления, си прави съизмерване със себе си и може и нещо да в тая биохимия, за която говоря, да се промъкне нещо в него и да каже, аха, чакай, тук е могло и така. Не само както аз го правя, защото това е върховен егоизъм. Ние сме хора, които крадем. Ама не крадем в буквалния смисъл на думата, а крадем идеи, крадем постъпки, крадем жестове, крадем погледи, крадем походки, крадем, защото не играем себе си. Понякога толкова много вече сме крали, че преставаме да бъдем себе си, което не е хубаво. Значи, актьорите са ни мъдри крадци, нали? Или едни крадливи мъдреци. Не, крадци на мъдростта, да го наречем. Ето, това е най-точното. Едни крадци на мъдростта. Изключително ми е приятна тази среща на чаша вино с Николай Кимчев, но имаме ограничение на времето. Не само защото е на чаша вино, а защото можем да си кажем така някои... Да, наистина винаги от Николай Кимчев мога да науча и нещо ново. Ето аз началото започнах с това. Познавам го добре, Николай Кимчев, но какво се оказа в края на предаването? Аз научих за него нови неща и от него научих нови неща. Трябва да се общува с земята, хора. Ето, виното е произлязло слънце, въздух и вода. Лозата е в земята, фотосинтезата, листата хранят гроздето, гроздето ние го слагаме, ферментираме го по най-варварския начин и се получава тази лесно подвижна течност, наречена рубинено вино. Заповядай, връзка с земята. Тази бутилка е подарък от телевизия Дарт за теб. Може да я изпиеш с близки хора на прословутата стара къща в Ураново. А сега виж, това е една бутилка. Мисля, че тази бутилка няма да свърши работа, но ще бъде повод да изпиеме по няколко чаши вино. А това сега е бутилка, която е с празен етикет. Сега на нея ти ще трябва да оставиш едно послание и своя автограф. Вземи тази бутилка и ще ти обясня защо. Аз ще ти помогна да отворим устройството за писане, защото тези бутилки... Това устройство ли се нарича вече? Ами, химикал. Химикал. Тези бутилки ние ще продадем на търг по повод 10 годишнината на телевизия Дартс, а парите, които ще спечелим от този търг, ще предоставим на секция Диабет, Сдружение Култура без граници. И с тези пари ние ще купим сензори за деца, които имат диагноза диабет. Сега, всички тези бутилки са с автографи и послания на хора, които са ни гостували в предаването. И сега към тази колекция ще прибавим и бутилката с автограф на Николай Кимчев
и с посланието, което ще ни оставиш. Какво ни написа? Напишете го по друг, с друго нещо да речи. Изкоренете диабета. Николай Кимчев. О, добре, това е във връзка с нашата кампания, която телевизия Дартс пое с Сдружение Култура без граници. Много ти благодаря за гостуването. Благодаря ти за това, че участваш в нашата кампания, за да изкореним диабета с такава надежда. Николай Кимчев, гост предаването на Чаша вино.